Здравейте! Днес е 2 май 2026 година. Всъщност 3 май, извинявайте. Това е касова бележка от паркинга на Общински пазари, Варна. От нея може да се види, че таксата в момента влязох за 6 минути престой, платих 1,50 евро. Миналата година, преди да влезе еврото, беше 1,50 лева. Златни пясъци. Ползвам един паркинг над хотел Златна котва. От 3 лева стана на 3 евро. На Общински пазари съм в комисия, която прави ревизия на разходите на Общински пазари. Само че ние правим и ние, а правят институциите, ние ще наблюдаваме. Наемите за една година ги вдигнаха двойно. Вдигаха ги на 2 пъти. Значи от 230 лева съм на 450. Или в евро там колко излизаше. Аз все още, как да кажа, на единия. На другия съм от 260 на 530. Държа 2 павилиона. За кафе машини там. Що държа павилиони за кафе машини, които са по 8-9 квадрата? Защото дойде братовчеда на Копейкин Николайчо Кръстев Костадинов, докато беше действащ общински съветник 2020 година. И както разказах в първия клип, който правих за сагата, на един общински съветник дали пари и наредили на един служител на общината да разчисти конкуренцията. Служител на Общински пазари, който ги ръководи. Имах среща с госпожа кметицата, неформална, срещнах я на улицата. С съпруга си беше, дойде, поздравима, аз я поздравих. Разбрахме се, че не сме врагове и т.н. Беше на един мой обект, има строеж там, тя дойде да нагледа строежа ли е така. Не строеж, ами има и строеж, има и една сграда, която се ремонтира. Аз съм в сградата, която се прави ремонт в момента. Има друг собственик, голямата част. И тя вика, ама вие тук ли сте? Викам, госпожо, аз държа самото помещение под наем. Що не вкарате машината вътре? Защото, викам, мислил съм си и този вариант. Викам, я ми обяснете, викам, на вас кой пречи? Сега както съм отвънка, на вас кой пречи? Аз тук, той не е виновен, Копейката. Аз ги гласих тия неща за комисията за преместваемите обекти, да ги махаме. Що не кандидатствате, вика, за новите точки? Викам, госпожо, кандидатствал съм, вие не сте ми отговорили. Как, викам, този човек успя да си плати, дет не е плащал наеми при вас? Аз тук за кафе автомата, дет го хванахте, нали? То е заварено положение от предишната администрация, нали видяхте, че го изгоних? Аз видях, че го изгоних, ама той не става въпрос само за този кафе автомат, ами за още сумати обекти, които излизат, че не си плащал наеми. Как ставата с работа? Не помня там какво ми отговори, ама не ми отговори, нали? Все едно. Държа се доста добронамерено госпожата. Все едно не е тя. Вика, правите ни така страница на община, така за популярна, почва много да се разглежда. Гледам, че доста хора ви гледат. Викам, госпожо, аз принципно не се занимавам с политика. Политиката си я коментирам на личната страница. Но, викам, това, което виждаме, че политиката и бизнеса са намесени, особено когато политик е собственик на бизнес. Вика, вие, що сега не си ги премахнете обектите, нали, да отидете, вие си имате занаята, да отидете на друго място. Защото, викам, госпожо, аз на това другото, те клиентите ви ще дойдат при вас. Клиент, който... Добре, нека да ви обясня. Какъв е казусът тук точно с този обект?
на този обект, който е с регистрация в Агенция по храните, касов апарат и т.н., идват служителите, работещите от БНБ. Рано сутринта, в почивките. А от Агенция по храните пият при мене кафе. Също, огромна част. Както и всички работещи наоколо, от НОИ, Националния осигурителен институт, знаете те и нататък. Вие какво си мислите? Те идват пеша на работа и ще бият 10 км да дойдат до следващия ми обект. Другото, което е, да речем, съгласявам с вас, местя машината. Вие знаете ли, че аз на новия обект почвам от пазарен дял 0? Нищо. Нищичко. Всяка една точка на продажба обслужва работещите и живеещите около мене. Аз не знам какво ви преча с 0,6 квадрата е, аз ви плащам за един. Нали? Така, другото, което е. Кафе, обясних ви на срещата, че кафе автоматите аз не ги слагам самоволно. Аз плащам обезщетения на хората под формата на наемни там, как му се вика, и хората си декларират това нещо. Плаща се данък. Пенсионери имам хазаи, инвалиди, които държат имоти по центъра, но не могат да изкарват толкова много пари, нито пък има вариант машината да се вкара и да се вгради вътре. Аз пък не мога за 0,6 квадрата да наема помещение, което е примерно 40 и 50 и да му плащам 1000 лева наем, защото няма избиване. Нали? Намерили сме вариант, който и двете страни са доволни, плащат, хората се отчитат, че им е платен наем и си плащат данъците. Аз им ги внасям, разбирате ли, към хазната. Аз не мога да разбера какъв ви е проблема на вас. Администрацията, примерно, отидете, станете началник на нещо, вие не почвате от нулата. Вие имате структури и вече решавате дали ще остане същата работа. Аз отивам и почвам на гола поляна, все едно. От нулата почвам. Местя си машината, не всички ме познават в района и трябва да направя нещо и стартирам с загуби. Когато стартира един бизнес с загуби, знаете ли какво се получава? Или примерно няма оборот, не плаща нищо на държавата. Няма и държавата губи, ама на вас не ви пука. Обясних и викам, имал съм бедно детство, живяли сме постоянно в недоимък. Ама ви много каза се дърнат и много ни налитате. Да бе, аз ми е писнало, извинявайте, цял живот, политици, които не име работа, да ми казват на мене как ще живея. Аз се живея по правилата, аз ги спазвам. Вие не ги спазвате. Още не сте ми отговорили. Казахте ми, кандидатствайте по новата схема. Кандидатствал съм, нямам отговор от вас. Какво става? Пазете са. Той адвоката ми каза, аз като гледам, гледам ти клиповите, как, се ядосваш, ти вика, ще вземеш да получиш инфаркт. Жена ти вика, ще остане вдовица. Ще ти стане нещо. Викам, как да не се вживявам, как да не съм емоционален. Идва някакъв. Добре, махат ма. Обаче маха човек, който е във властта и който той не допринася с нищо за обществото. И аз разбрах, че на обществото не му пука, разбирате ли? Той е дояча, бе. Не му пука. Какво съм допринесъл, какво съм платил. Дреме им на шмайзера. Обаче като дойде време да се плащат сметки и като ни достигат парите, казват, дайте да му дигнем на този, дето до сега е плащал. А защо не изирате тези, дето не са си платили? На мене ще ми е по-леко, на другите ще им е по-леко. Когато има предвидимост за бизнеса, аз мога да си правя планове и да направя много по-големи инвестиции и да направя много по-голям бизнес, който ще плаща много по-големи данъци, такси, ще има повече за всички. Защо това не са мисли? Оправи се както може. Мисля се и за друг бизнес да правя. В момента проучвам. И това го споделих и на госпожа кметицата. Имам безплатен ресурс за нещо, което може да е много доходоносно. Но викам, как да стане? Добре, решихте да ни махнете. Така ли става? Вие имате информация от юли месец за тая въпросната комисия. Съобщавате ни 14 дни преди да се махна. Примерно, преча ви, съгласявам се. Вие ми казвате 14 дена. Преди... Стягай си багажа и се заминавай. Така ли се прави? Според мен не се прави така.